Здравейте! Днес ще ви обясня за една от най-важните и дълбоки теми в астрологията – лунните възли и тяхното разположение по домовете на хороскопа. Лунните възли не са планети, а точки. Те са места, където орбитата на Луната пресича еклиптиката, но в астрологията те имат огромна сила, защото показват кармичния път на душата. Южният възел, това е опитът, който вече носим. Нещо като багаж от предишни животи или от ранното ни детство. Там сме добри, там се чувстваме от дома си, но и там сме в застой, ако останем само в тази енергия. Северният възел, това е новото непознатото. Тук животът ни тласка, дори ако се чувстваме несигурни. Той е посоката на растежа и душевното удовлетворение. Може да си ги представите така. Южният възел е като стара удобна обувка, позната, но износена. Северният възел е нов чифт обувки. Може да ви е странно в началото с тях, но те са тези, с които ще изминете бъдещия път. В следващите минути ще преминем дом по дом от 1 до 12, за да видим какво носи всяка комбинация. Ще давам и примери, за да може лесно да разпознаете вашата ос. Ако не знаете в кои домове са вашите лунни възли, отидете в сайт като astro.com и си вижте хороскопа, след като видите ден, месец, година и град на раждане. Ще ви дам пример с мен и моя хороскоп. Аз имам северен възел в Близнаци в 5 дом. Това означава, че южният възел ще бъде в Стрелец в 11. В коментарите и описанието на видеото ще поставя времеви интервали, за да слушате за вашите лунни възли, в зависимост от това в кои домове се намират. Ако ви е интересно, може да слушате и за другите домове. Ос, първи, седми дом, аз и другият. Южен възел в първи дом. Проявления. Наблюдава се егоцентризъм, желание да действа сам, силна и прекалена индивидуалност, самостоятелност, нужда да се доказва, лидерство без да слуша другите, импулсивност, силно его, нужда винаги да води другите, прекален фокус върху собствената идентичност и личния външен вид. Пример. Човек, който напуска партньорство, защото вярва, че сам ще се справи по-добре. Тук урокът е да научи, че силата идва и чрез съюз, компромис и доверие към партньора. Животът е по-лесен, когато е в съюз с другите и партньорът ти. Северен възел в седми дом. Проявления. Фокус и израстване чрез партньорства, брак, съдружие, открити врагове, договори, дипломация, учене чрез взаимоотношения. Дългосрочни връзки, които променят живота, работа в екип, нужда да слуша, уважава и следва другия. Учене чрез взаимодействие от връзки и баланс. Пример. Независим човек, който чрез брак осъзнава, че съвместният живот учи на баланс и компромиси. Тук урокът е чрез партньорства и чрез съюз. Трябва да се научиш на равенство и сътрудничество. Южен възел в седми дом. Проявления. Наблюдава се зависимост от другите, живеене чрез връзки, страх от самота, индивидуалност и самостоятелност. Често отстъпва личната си сила, мнение, граници и нужди и решения. Фокус върху ние, липса на аз, зависимост и прекалено съобразяване с мнението на другите. Пример. Човек, който сменя връзка след връзка, защото не може да бъде сам. Тук урокът е да открие личната си идентичност и сила и да взима сам решения за своя живот, без да се влияе от мнението на другите. Северен възел в първи дом. Проявления. Наблюдава се самостоятелност, смелост да действа и взема собствени решения. Лидерство, лични избори, автентичност. Ситуации, в които трябва да разчита само на себе си, силно изразяване на личността, характер, индивидуалност, външен вид, мислене и мнение. Пример. Някой, който винаги се е крил за другите, изведнъж трябва да застане на сцената сам. Тук урокът е да повярваш в себе си и да водиш собствения си живот. Да изградиш индивидуалност и лично мнение. Ос, втори, осми дом. Материално и духовно. Южен възел във втори дом. Проявления. Фокус върху пари, вещи, материална сигурност, притежания, комфорт, храна, ценностна система. Прекалено вкопчене в пари, вещи, сигурност. Консерватизъм, страх от загуби. Пример. Човек, който не се чувства добре, ако няма стабилна банкова сметка или собствени финанси или контрол над тези финанси. Тук урокът е да разбереш, че сигурността идва отвътре, не от вещите, от материалното. Северен възел в осми дом. Проявления. Наблюдава се голям фокус върху интимност, дълбоки връзки, наследство, финанси на партньора, трансформация, тайни, стресови и кризисни ситуации, които трансформират човека и неговия живот. Смърт и живот, обвързан с неща около смъртта и теми около смъртта. Работа с окултизъм, страхове, психология, травми и енергия. Пример. Човек, който постоянно или често преживява преобръщащи живота и личността събития.
Тук урокът е да се научиш да се доверяваш и да се свързваш на по-дълбоко ниво, не само материално, но и духовно. Да си научиш на резилиенс, т.е. да виждаш светлина и в тъмното и да не се отказваш дори и при трудни обстоятелства. Южен възел в 8 дом. Проявления. Наблюдават се драми, кризи, зависимости, обсебване от сексуалност или тайни. Живот чрез ресурси и финанси на другите. Наследства и смърт. Теми около смъртта. Прекален контрол, власт и кризи. Склонност да се използват чужди ресурси. Обсебване от всичко дълбоко, като психология, страхове и смърт, окултизъм и така нататък. Пример. Човек, който разчита финансово на партньора си и живее в постоянни кризи и зависимост. Тук урокът е да намериш своя стойност и стабилност чрез лични усилия, да не отдаваш голямо значение на всичко дълбоко и трансформиращо. Северен възел във 2 дом. Проявления. Наблюдава се изграждане на лични финанси, самостоятелност, ценностна система, таланти и труд. Пример. Човек започва малък бизнес и за първи път усеща гордост, след като изгражда собствени финанси. Тук урокът е да постигнеш стабилност и сигурност чрез собствените си усилия, както на материално ниво, така и на емоционално. Ос 3-9 дом. Знание и мъдрост. Южен възел в 3 дом. Проявления. Фокуса е върху повърхностна комуникация с съседи, братя и сестри. Кратки пътувания, учене на парче, социални контакти без дълбочина. Много контакти, но повърхностни. Постоянен фокус върху комуникация, учене на нова информация, социални мрежи, изграждане на социални контакти и мрежи от хора. Прекалена комуникация и информираност, лесно разсейване. Много често хората с южен възел или северен в 3 дом харесват да шофират и им се отдава, или им харесва да ги возят, или им харесва просто движението с кола. Пример. Човек прекарва часове в чатове и социални мрежи, но не изгражда истинска визия и дълбочина от тях. Тук урокът е да търсиш смисъл отвъд ежедневието и да излезеш от дребното и повърхностното. Трябва да се фокусираш да гледаш по-голямата картина и да изследваш света. Да изследваш по-далечни от теб виждания, мирогледи, хора, култури и места. Северен възел в 9 дом. Проявления. Наблюдава се фокус върху висше образование, философия, духовност, вярвания, религия, езици, култура, търсене на истина, астрология, пътуване в чужбина, мъдрост, разширяване на хоризонти. Тук много често хората с този северен възел публикуват собствени трудове като книги. Изследват чужди езици, страни, култури и хора. Наблюдава се фокус върху идеологии, закони, международна политика и отношения, съд, съдебна власт и адвокати. Пример. Човек започва университет или духовно учение, което напълно променя мирогледа му. Тук урокът е да намериш истината и голямата картина чрез всякакъв вид духовност, вяра, философия и висше образование. Южен възел в 9 дом. Проявления. Наблюдава се фанатизъм, живот в теория, философия, живот в чужди страни, духовни доктрини без практическо приложение или търсене на истина. Пример. Човек обича да говори за смисъл на живота, но не може да оправи собствената си реалност. Тук урокът е да слезеш на земята и да използваш знанието, което имаш практично. Да разбереш, че живота може да бъде и простичък и да не гледаш на всичко чрез своята истина, вярвания, религия и философски мироглед. Северен възел в 3 дом. Проявления. Израстването идва чрез фокус върху общуване с братя и сестри, съседи, локална среда, журналистика и писане. Преподаване, особено онлайн, чрез социални мрежи или начални училища и детски градини. Братя и сестри, локални връзки. Пример. Човек, който пише книга или създава блог, чрез който споделя знанията си и своите мисли. Тук урокът е да градиш мостове чрез думите си и да служиш чрез комуникация, да изследваш заобикалящата ти среда, да отделяш време на съседи, братя и сестри, да създаваш мрежи от хора и да общуваш и обменяш информация с тях, дали онлайн или наживо. Ос 4-10 дом. Корени и кариера. Южен възел в 4 дом. Проявления. Наблюдава се фокус върху дом, родители, минало, семейна карма, прекалена привързаност към сигурността и миналото. Родът и ранното детство. Пример. Човек, който не излиза от дома си и се страхува да поеме обществена роля и да започне работа. Чувства се комфортно от дома, но трябва да излезе оттам и да израсне чрез изграждане на кариера и да остави следа в обществото.
Тук урокът е да се издигнеш над корените и дома и да се реализираш в обществото и в своята кариера. Северен възел в 10-ти дом. Проявления, развитие и растеж чрез кариера, успех, признание, цел, авторитет и социален статус. Пример, домошар започва да гради бизнес и става пример за другите. Тук урокът е да изградиш обществена роля и да оставиш следа, да обвържеш личния с публичния живот, да намериш баланс между тях, да реализираш себе си в обществото и кариерата си. По този начин душата ще излезе на светло. Южен възел в 10-ти дом. Проявления. Наблюдава се прекален стремеж към успех, статус, власт, амбиция, работа за признание, липса на личен живот и семейство. Склонност да бъдеш авторитет, нужда от власт, поставяне на кариерата и обществения статус пред домът и семейството, студени отношения с семейство и роднини, пренебрегване на личния живот в името на обществения. Пример, успешен предприемач, който се чувства празен у дома, все едно нещо липсва. Тук урокът е да откриеш смисъл в личния си живот, семейството, домът и емоциите. Северен възел в 4-ти дом. Проявления. Наблюдава се фокус и израстване чрез стремеж към дом, семейство, вътрешна сигурност, връзка с рода, семейството и наследството. Пример, човек, който след кариерата решава, че истинско щастие е създаването на уютен дом и семейство. Успех се намира в личния, не в публичния живот. И в дома и семейството, не в обществото и кариерата. Тук урокът е да намериш стабилност и сигурност и удовлетворение вътре в себе си, не да го търсиш извън теб. Ос, 5-11 дом. Аз и общността. Южен възел в 5 дом. Проявления. Наблюдава се прекален фокус върху творчество за себе си, без да се споделя, любовни драми, сцена и изкуство, удоволствие и забавления от всякакво естество, деца, игри, хазарт, секс, хобита, склонност да се мисли само за себе си, себеизразяване без смисъл за колектива или групата. Пример, художник твори само за своя лична изгода, без да споделя своя талант и творчество. Тук урокът е да споделяш дарбата и таланта си с общността. Тук урокът е да споделяш дарбата и таланта си с общността, да мислиш и за общото и чуждото удоволствие, не само за собственото. Да се забавляваш и в групи, не само сам. Северен възел в 11 дом. Проявления, фокус и развитие чрез приятели, колективи, групи, общности, обществени каузи, работа за бъдещето, общи визии за колектива и общностите. Социални мрежи и технологии, партии, парламенти, масови движения, участие в групи, общности, организации, социални каузи, политика. Тук приятелите, групите и общностите играят ключова роля в живота ти. Пример, артист започва да твори за благотворителна кауза и обединява хората. Тук урокът е да бъдеш част от по-голямата мисия, да се бориш за общото благо и да допринасяш за него. Това ще ти носи най-голямо духовно израстване. И да бъдеш част от група или общност. Южен възел в 11 дом. Проявления. Наблюдава се с живот чрез групи, приятели, общности, организации, колективна идентичност и забравяне на личното аз. Жертване за колектива за сметка на личността и личния живот и личните нужди. Пример, човек, който винаги е в колектив и когато е сам не знае кой е. Тук урокът е да изградиш личност и да се изразиш чрез сърцето и своето творчество, което не е нужно да споделяш с групи от хора на всяка цена. Да намериш удоволствие и забавление без групи, общности, приятели във всеки един момент. Северен възел в 5 дом. Проявления, фокус и развитие чрез сцена, творчество, любовни връзки, романтика, създаване на деца, свързване и занимания с деца, свързване с детството ти и вътрешното си дете и неговите нужди. Изкуство, радост, страст, секс, игри, забавления от всякакво естество, хазарт, казина, хобита и лични проекти, носещи радост и удовлетворение. Пример, политик, който започва да пише поезия и открива истинската си радост и му става хоби. Тук урокът е да блестиш чрез личното си творчество и любов, да се научиш да се забавляваш сам, да станеш родител, тъй като 5 дом е свързан с деца, или да се занимаваш с нещо свързано с деца, или най-малкото, което е да удовлетвориш нуждите на детето в теб. Ос 6-12 дом, практично и духовно. Южен възел в 6 дом.
Проявления. Наблюдава се обсебеност от работа, рутина, здраве, служба, анализ, детайли. Застой в рутина, служене, перфекционизъм, проблеми с здравето, фокус върху работа и продуктивност без смисъл. Пример, работохолик, който мери живота само чрез задачи, резултати и не намира смисъл без тях. Тук урокът е да се довериш на духовното и да оставиш пространство за вяра във всичко непрактично. Северен възел в 12 дом. Проявления. Фокус и израстване чрез духовност, въображение, мистика, изолация, сънища, подсъзнание, карма, медитация, йога, енергийни практики, курсове и лечения, свързани с личността, работа с подсъзнанието. Например, срещи с психолог, психиатър, дори и само поради интерес. Интерес към институции като болници, затвори и психиатри, саможертва и служене на кауза, лечение чрез духовни практики и методи. Може да е на лице изолация, хронични страхове и сблъсъци с скрити врагове. Много често, когато единия от двата възела е в 12-ти дом, това с темите и са на лице и хората са изолирани дали по собствена воля или поради проблем с поведението или здраве. Пример, нормален човек, който постоянно се интересува от човешката психика и не само чете информация, но се и среща с психолози, за да разбере с както себе си, така и другите. Тук урокът е да развиеш връзка с божественото, невидимото и душата си. Да се научиш на осъзнаване на всичко, съзнателно и несъзнателно, и да контролираш вредни навици като бягство от реалността и приемане на различни субстанции, които те изкарват от реалността. Дали е алкохол или наркотици, или някакъв вид друг опияти. По един или друг начин да скриеш част от себе си и да намериш спокойствие дори когато си сам и изолиран. Южен възел в 12 дом. Проявления. Наблюдават се бягство, илюзии, изолация, зависимости, потъване в минали животи или фантазии. Прекалено отдаване на енергия на скрити врагове, хронични страхове и зависимости. Пример, човек, който постоянно се изолира и употребява определени субстанции, които служат за бягство от реалността. Тук урокът е да се научиш на практичност и реални действия, да не се изолираш постоянно, да не се страхуваш и да не бягаш от реалността. Северен възел в 6 дом. Проявления. Фокус и израстване чрез работа, дисциплина, здраве, грижа за тялото, служене над хората и на себе си, помощ, полезност, както на себе си, така и на другите. Изграждане на навици, рутини, грижа за домашни любимци и по-дребни животни, тъй като 6 дом се свързва с по-дребните животни. Неприятна или досадна работа, тъй като също така 6 дом е свързан с робство, т.е. неприятна дейност, която се налага да вършиш, дори и да не ти се иска. Пример, човек, който започва здравословен режим и усеща, че това променя живота му, създава нови и постоянни навици и рутини. Тук урокът е да бъдеш полезен на себе си и на другите чрез реални практически дела, да създадеш рутини и да помагаш и обслужваш хората, и да се грижиш за собственото и чуждото здраве, да се грижиш за домашните ти любимци и по-дребни на ръст животни. Като заключение ще кажа, че южният възел е миналия ни опит, зоната ни на комфортно и на застой. Северният възел е обратно, той е нашата карма, мисия, израстване на душата и съдбовен път. Северният възел е нашата мисия, растеж, бъдеще, съдбовен път, карма, но също така и духовно и душевно израстване и удовлетворение. Ключът е да ползваме ресурсите на това, което вече сме добри, т.е. южния възел, но да вървим по пътя енергията на северния. Ако не знаете в кой знак са вашите лунни възли, може да гледате и слушате видеото в моя канал на тази тема, като обедините в кои знаци, в кои домове се намират те, ще имате ясна представа за част от вашата цел, мисия, съдба и карма в този живот. И защо сте на този свят. Много от вас предполагам, че ще получат потвърждение на това, което вече знаят като смисъл в своя живот, но ще има и такива, които тепърва ще се замислят и открият този смисъл. Разбира се, лунните възли не са единственото нещо, което може да ви даде информация за тези неща, но определено е голяма част от причината защо животът ти се развива по определен начин и върви заедно с теб в определена посока. Благодаря, че слушахте. Ако намирате видеото за полезно, може да се абонирате за канала, за което много ви благодаря и ви пожелавам хубав ден.